Алоэ вера, геловете за пиене, мили приятели, са всичките за имунната ви система и за подобряване на метаболизма. Като тук описанието, ето специалиста препоръчва. Разработени са от специалисти на немска компания, ето, с сертификати са. И за снабдяване и защита и метаболизъм, както и за движението, специалиста за свобода на движението, тройна подкрепа на двигателния апарат, подвижност, стабилност, енергия, благосъстоянието на вашия стомах и метаболизъм. Специалистът ви препоръчва и за имунната система, троен плюс за имунната система, като с лимон и джинджифил и алоэ, и укрепва имунната система, стимулира имунната система, защитава имунната функция. Другото е с праскова. Грижа за фигурата и подходящ ободряващ за метаболизма и става за диабетици с праскова и алоэ. Следващият е с коприва, който е тройна сила за повече жизненост на кръвоносните съдове, снабдява с хранителни вещества, защитава от оксидантен стрес и помага за кръвоносната система и за кръвоснабдяването, както и за, нали, за по-добро функциониране на кръвоносната система, помага при разширени вени и много добре действа на организма. Другият е, който е тройна защита за цялата година, регулира електролитния баланс, защитава кожата и имунната защита. И сега всеки един в каталога е описано подробно, може да ми се обадите и да поръчате за всеки един вид алоэ. Изброи го. 0889-89-30-98 е моят телефон. Аз съм едноличен търговец, ета Димитринка Благоева тире Диди. Прекрасни гелове за пиене, немско качество с ето сертификатите. С Фрезениус сертификат, ето и за качество. И въобще прекрасно немско качество. Само тези предпочитам и аз и моят мъж с диабета пие алоэ вера с праскова. Аз пия с коприва и съм доволна и щастлива, че ползвам тези продукти. Бъдете здрави, мили приятели! Абонамента ви дава право да купите с намаление. Не се ангажирате предварително с нищо. Просто ви дава право да купите с почти на половин цена, с код към компанията, директно във вашия дом с безплатна доставка. Безплатна доставка за абонамент, който може да вземете и един месец и да го спрете, а за по-добър резултат от 4 до 10 месеца пиете и се чувствате много добре, жизнени, здрави, енергични, с подобрен метаболизъм и подобрено здравословно състояние, като може да препоръчате и на други ваши приятели. Бъдете здрави, до скоро! Аз съм Диди и ви очаквам!